Здравейте, колеги и приятели! Аз съм доктор Румен Стойчев от Home Health Holistic School. С голяма радост ви каня да се включите за участие в първия празник, посветен на СЕСТ. Нарекохме го СЕСТ Фест. Той ще се проведе от 3 до 6 юни в град Бургас. Какво е различното на СЕСТ Феста в сравнение с всички мероприятия, които до сега сме провеждали заедно? Първо, различното е това, че ще се съберем много по-голяма част от оформящата се вече голяма международна СЕСТ общност. Второ, за пръв път ще видим заедно и двамата си учители, защото в учебната програма ще се включи вече и Ян Бергер, освен Борис Шойтов. Трето, ще имаме много повече форми и много повече време за онова общуване, за което не ни остава време по време на семинарите. Дори четвърто, в вечерните лекции предвиждаме такива теми, които да дадат възможност да поканим и нашите потенциални бъдещи колеги, нашите потенциални пациенти, всички хора, които проявяват интерес към своето здраве и към себеразвитието си. В края на това видео ще видите координатите на страниците, на които ще получавате допълнителна информация и където може да извършите своята регистрация за участие. Аз ви приканвам най-горещо. Не губете време, регистрирайте се за участие колкото е възможно по-скоро. Очаква ни един истински празник на духа, един празник, от който ще отнесем много приятни спомени. Освен всичко останало, СЕСТ Фест ви дава и прекрасна възможност да си организирате почивка с вашите семейства или приятели, така че не пропускайте и тази възможност. Надяваме се това да бъде едно успешно начало на една успешна и приятна традиция. Очакваме вашите регистрации. До скоро!